Добър вечер, уважаеми зрители на телевизия Алфа. При мен в студиото е доктор Георги Димов, историк. С него ще си говорим за това, трябва ли Българската православна църква да признае независима църква на Украина, но малко по-късно, защото преди това, добър вечер. Добър вечер. Преди това ще се свържим, ще помоля колегите да се свържим по телефона с Михаил Михайлов, който е координатор на партия Атака в Стара Загора. Знаете, че през изминалата седмица, всъщност в края на миналата седмица, имаше ексцесии в циганската махала в Русе, където цигани излязоха с брадви и ятагани. Нека да напуснем това кратко видео. БТВ го засне тогава. Така, това се случваше в циганската махала в Русе, защото циганите се почувствали заплашени от някакви мотористи. Може и така да е, може да не е така. Не знам какъв е случай с тези мотористи, но въпросът е, че не може човек да взима закона в ръце и да се чувства безнаказан, да размахва ятагани, брадви и така нататък по улиците. То пред очите, забележете, на медии и на полиция. Няколко дни след този случай на безнаказаност, от гледна точка на поведението на тези цигани, които видяхме, защото те останаха безнаказани, няколко дни след това нещата ескалираха логично, като виждат, че няма намеса от държавата. И стигна до там, че в Гълъбово цигани биха полицаи, тъй като, забележете, полицаите отишли да им направят, мисля, че три пъти забележка за висока музика. На третия път полицаите яли бой от циганите. Да пуснем кадри като покритие от Гълъбово. Кадрите са на следващия ден в махалата. В момента на телефона ни е Михаил Михайлов, партия Атака, Стара Загора, областен координатор. Добър вечер, господин Михайлов. Добър вечер на вас и на всички българи, гледащи телевизия Алфа. Господин Михайлов, виждаме наистина поредица от такива изпълнения на цигани, които стават, в втория случай в Гълбо са наказани. Мисля, че има петима задържания. В първия случай в Русе безнаказани. Аз вас ви набирам да си говорим за Гълбово. Вашата информация, каква е, какво се случва там? Какви са последствията? Нека да започна така. Тревожна е ситуацията и в Старозагорска област, във връзка с зачестилите случаи на циганска престъпност и дори на посегателство върху униформени служители на МВР по време на изпълняването на техните служебни задължения. За месец бяха регистрирани три фрапиращи случая. Кметът на село Енина, община Казанлък, Веселин Андреев, бе приет в болница, след като е направил забележка на цигани, които са го ударили в лицето. Голяма група цигани предизвикаха меле в центъра на Казанлък при откриване на учебната година и помрачиха този светъл за просвещението ден с агресии и скандали. И обърнете внимание, една така основна, да не споменаваме да прави реклама, опозиционна политическа сила се опита веднага да яхне вълната в Казанлък и почва да искат оставки и така нататък. Пък кмета на Казанлък Галина Стоянова била виновна и така нататък, което всъщност изобщо не е така, защото за тези, които се занимават професионално с обществена дейност и политика, е ясно, че дали Казанлък, дали Стара Загора, дали Русе, дали София, кмета на която и да е община, не е началник на МВР. И кмета носи най-малката вина, тъй като всичко зависи вече от организацията на самата държава и от Министерство на вътрешните работи. А от Атака искахте преди време кметовете да отговарят за МВР, за полицаите на местно ниво. Точно така. Аз самия, който съм завършил Щатите и от 15 години съм активист на Атака, бях подгонен от цигани. Това беше, разбира се, излъчено по нашата телевизия Алфа. Това беше то преди 4-5 години, може би. Аз заедно с един наш активист, Елко Димов, който бяхме заплашени и брадва беше метната по нас.
И ако ние не бяхме се скрили в колата и колата, слава Богу, че запали веднага, ако не бяхме мръбнали от мястото си, това е което ходихме да правим репортаж за едни незаконно самонастанили се цигани до жето линията в Стара Загора. Добре, господин Михайлов, да, вашето обяснение... Да се върнем на Гълбово, да. Да, не само за Гълбово. Да, вие там имате преки наблюдения и за Русия, и въобще за всичките случаи, които изборихте. Откъде придобива такова самочувствие в тези махали? Самочувствие за безнаказаност. Че да си позволяват да излизат с оръжие по улиците. Ами, значи, вижте сега, това идва и едно от липсата на държава и от липса на строго спазване на закона. Защото ако това се случи в една друга държава, нали, там за тези държави, към които ние се стремим, Щатите, Западна Европа, тогава това нещо не би се случило. Тези лица биха били арестувани, бити, застрелени и така нататък. Така че това е едната страна на въпроса. Другата страна на въпроса са всички сиросоидни организации и правозащитници, които едва ли не отглеждат тези хора, все едно са някакъв защитен вид, все едно сме в някакъв зоопарк, нали, тези хора са защитени. Да, те ги отделят и дискриминират. Не, сме ставали свидетели на случаи, когато, да кажем, ако българин или друг човек, който си личи, че е платежоспособен, бил спиран за някакво нарушение и бил глобяван, защото той е ясно, че ще се плати, понеже е част от това общество. И било го давам. А когато тези индивиди, ходещи с каруци безразборно, отвеждащи къде какво има за крадене, отделно тук са Стара Загора, все по-често виждам едни огромни чували, те ходят по уличното платно и разнасят мръсоти из целия град, никой не им обръща внимание. Защо? Защото няма какво да им вземат. Значи тези хора, има още една държава, отделно от България, все едно. Има една дължина държава България, в която всички ние сме принудени да плащаме всички санкции, нарушения, глоби и така нататък. И една държава, която паралелно съществува с България, която се нарича, може би, Цигания. И там на нея никой не обръща внимание. Да. Аз какво съм виждал и органи на реда, как си завъртат главата на една страна, само да се направят, че не ги виждат тези хора. Да, да. Благодаря ви, господин Михайлов, за това включване. Михаил Михайлов, областен координатор на партия Атака в Стара Загора. Така, наистина това е голям проблем, че в крайна сметка, заради разни такива неправителствени организации на Сорос и така нататък, в един момент се оказва, че има дискриминирани български граждани. Да, защото ние сме дискриминирани в този смисъл, че ако утре излезем, нали, ние двамата, с Брадви и с Ятагани, би било редно и съм убеден, че ще ни арестуват, защото така трябва да се случи, да ни арестуват. Докато виждаме, че други го правят без проблем. И това е наистина странно. Трябва всеки един, независимо от какъв етнос е, излезали с оръжие по улицата и да го размахва заплашително, трябва да бъде арестуван, независимо какъв е циганин, турчин, българин, евреин, арабин и каквото и да било. Но това не се случва, за съжаление, в нашата държава. Сега преминаваме с доктор Димов по темата, трябва ли Българската православна църква да признае независима църква на Украйна. Тази тема, само да внесем отношението, че такава тема беше повдигната. Тя наистина не е коректна спрямо канона, но беше повдигната в обществото. Така, трябва ли? Виждаме, че политиката много активно се меси в църквата, където ние е мястото. А от такива сериозни политически проблеми, като циганският въпрос, тя бяга. Явно вече положението на някои политици и техните виждания са съвсем размити, защото ако на времето в ранния византийски период има един термин симфония, което означава взаимодействие между държава и между църква и какафония. Всъщност тези термини са точно този период. Това е взаимодействие между държава и църква и тяхната симбиоза в православния свят. То след поствизантийския период, т.е. след 1453 година, когато Константинопол пада, този термин изчезва. Всички тези проблеми, които гледаме тук в нашето общество в съвремието, може да ги общим с няколко изречения. Ако трябва да сме конкретни, защото времето ни притиска, първото нещо е, че ние наблюдаваме отново разрив между фанариотското движение и между православната сила в
лицето на руската патриаршия. Само да направя уточнението, че времето не ни притиска и наистина много държа, може да си говорим на ти, да се познаваме, много държа да обясниш на хората, защото не, и логично не всички граждани, в случай аз не съм достатъчно запознат с тази тематика, не всички граждани разбират важността на това дали трябва украинската църква да бъде отделена от руската, че от това може да има последствия, примерно македонската, пожелава се отдели от българската. И, да, това има своите исторически... Не, всички ясно колко е опасно това е, дали... Исторически корен, я ще почна отзад напред, за да стане по-ясно. А в действителност, украинския казус, който съществува в момента, защото в Украина наблюдаваме три църкви. Една канонично призната църква в лицето на Украинската православна църква, която е свързана с Московската патриаршия, и още две църкви, така начината Киевски патриархат или патриаршия, в лицето на техния така начин патриарх Филарет, и една украинска православна автокефална църква. Всъщност е казус, който много наподобява македонския случай. Първо да уточним за македонския случай. Това е една църква, която се създаде 60-те години на 20 век, която няма никакви исторически корени. Ако говорим за Охридска архиепископия, това е българска архиепископия, която Василий II с определен указ или декрет, сега да влизаме в историческа терминология, обявява като българска църква, и тя е църква на тема България и на българите с център Скопие. Тоест тя няма исторически корени. В 20 век се появи една църква, която в момента патриарх Вартоломей, Вселенският патриарх, който е пръв само по чест, защото в православието не съществува, подобно на католическия свят, ерархия, т.е. нямаме наместник на Христос, на Господ. Нямаме автократор и пантократор. Такъв е бил византийски император. И след 1453 година нямаме негов наместник. Ако папата е наместник на свети Петър, имаме папо цезаризъм в католическия свят, т.е. борбата между императора германски, между папата, кой ще има последна право на юрисдикция и последно право да раздава закони да съди хората. Тук в православния свят нямаме такова нещо, имаме съборност на църквите, имаме вселенски събори, имаме поместни църкви, т.е. проблемът е много по-сложен и много по, бихме го нарекли, много по-философски. Но нека се върнем на македонската църква. В момента Вартоломей играе една много интересна игра, която е срещу българския народ, защото той използва правата от вселенските събори, т.е. той използва Халкедонския събор от 451 година, който дава един много голям негов диоцез, и по принцип православните църкви, чисто каноническото право, още от номоканона и така нататък, твърдят, че когато църквата майка, когато дадена църква е църква майка на друга църква, каквато случай е да кажем македонската църква, тя може, заедно с други поместни църкви, на един събор да обяви нейната автокефалия, независимост и да е томос, т.е. право на независимост. В случая играта е следната, че, да го обобщим с две думи, че патриарх Вартоломей се мъчи да припознае македонската църква, казвам македонската, не охридската, като наследник на Юстиниана Прима, на първа Юстиниана, т.е. на църква стана по времето на Юстиниан Велики през 6 век, и по този начин да обяви, че нейна майка църква, която в историята е Константинопол, и така да откъсне от... За македонската, чакайте, за украинската... Случаи са много близки, те са аналогични. Защото ако Вартоломей, тук говорим на чистото за чистото канонично право. Това ще помоля, да? Че може да го разясним, хора казват, да го разясним на... не интересува. Не, случаите са различни, напротив, случая, интересуват, защото са пряко свързани с нашето историческо и с нашето духовно развитие. Ние сме част от православно-византийската цивилизация. Исторически ние сме се освободили, сме се борили срещу фанариотите, срещу този кръг, който се борят и гръцката държава, когато се освобождава в началото на 19 век, с този кръг хора, които се борят и българската патриаршия, после и българския народ. Т.е. така че на мегали идея. В момента ние се получава се в бързото общество на, така да го наречем, дихотомия, аз бих нарекал политическа шизофрения. Хора, които нямат представа въобще от политическите и от камо ли от църковна, от църковно право, от църковни събития, от църковна история, подкрепят в момента едни антибългарски тенденции. Какви антибългарски тенденции? Нашите, бих казал, зрители са запознати, че ние имаме дълги църковни борби с фанариотите. Ние в момента подкрепяме фанариотите срещу православието, което ни е защитавало, което е създало наша независима патриаршия, наша независима държава. Тоест, фанариотите, които са управлявали Рум Милета, и които са били чиновници, т.е. като Вселенския патриарх, той е бил етнарх, бил е чиновник на турския султан или на османския султан, в момента се мъчат да си възвърнат своята политическа роля или своята геополитическа роля. Защото в момента, ако говорим за геополитика на православието, трябва да говорим за геополитика на Русия. Всички удари са насочени по две линии. Православната руска идея, която идеята е за Трети Рим, която е превнесла византийската идея след Фераро-Флорентинската уния 15 век, когато
Вселенския патриарх, или тогава е бил Константинополски патриарх, е влязал в Ерес, а имаме канон, който обявява, че когато даден патриарх влезе в Ерес, неговите църкви могат да се отделят от него. Тоест, Константинополската църква по време на Фераро-Флорентинската уния през 15 век влиза в Ерес, Московската патриаршия, която има най-много, най-голямо паство, и в момента има най-голямо паство, 200 милиона, 100 милиона са нейни, 200 милиона православни, се отделя и след това тя става църква майка на Украинската църква. Украинската църква е винаги била зависима от Руската църква. В момента официалната канонична руска Украинска православна църква е Украинската църква, която е свързана с Московската патриаршия. Още 1990 година патриарх Алексий, руският патриарх Алексий, и даде огромни правомощия. Тоест, даде правото да избира своя епископат и да управлява своите финанси. Стигна се до един парадокс в тази автономия, който гласеше, че в синода на Украинската православна църква няма представители на Руската православна църква, а в синода на Руската православна църква имаше украински митрополити. Един парадокс. Тоест, Русия направи огромен реверанс към Украинската църква. И сега в момента имаме официална украинска църква в лицето на митрополит Онуфрий, който е признат от Антиохийския патриарх, който официално го подкрепя, от Иерусалимския патриарх Теофил, който казва, че всяка намеса в делата на тази църква са схизма и борба срещу православието. Имаме подкрепа от сръбския патриарх Ириней, и Порошенко направи един опит за сондаж там, ходи май, края на май, но сръбския патриарх беше непреклонен и каза, че всеки един опит в наместа на църквата е ерес и схизма, разкол в православната църква. От Българската православна църква имаме същият отговор, т.е. всички канонични църкви, всички поместни църкви подкрепят Украинската православна църква, свързана с Московския патриархат. А адекватно ли е да се говори чисто политически, защото има и такива мнения, че едва ли ако Украинската църква се отдели от Руската православна църква, това ще е началото на пътя към Европа и евроатлантическите ценности на Украина като цяло. Това е някакъв нов термин в църквата, някакъв неологизъм, който няма никаква логика и означава три неща. Непознаване на църковните канони, непознаване на православието, това един вярващ човек не може да го каже, непознаване на консервативните идеи, защото консервативните идеи минават през православието, през църквата или през католицизма, и един човек, който иска да бъде консерватор, патриот, не може да говори такива неща. И четвъртото нещо, това е така, че редентизъм, разцепление на държава, защото националната държава се гради на история, на бит, култура, обичай и на религия. Тоест, отнемайки религията, ние създаваме едно ГМО, една изкуствена държава, и това е новата хибридна война и създаване на изкуствени държави. И всъщност това е антибългарска политика, защото тази политика, ако се проектира в Македония, а опита на патриарх Вартоломей, на Вселенския патриарх Вартоломей, който е първи по чест, но не и по право, е да търси решение по каноничен път с една група юристи, аз ще обясня какви са тези канонични решения, за да може да откъсва автономни църкви, които той да управлява заедно своите евроатлантически партньори. Всъщност, този генезис има своята предистория. Той не е моментно явление. Той се е появил в поствизантийския период и особено в периода между Първата и Втората световна война, когато големи групи от фанариотите емигрират в Западна Европа, в Щатите, в Канада, в Австрия, в Германия, и те водят, бих казал в момента, една либерална политика, противопоставяйки се срещу консервативната канонична политика на православна Русия. Във всички православни държави има две линии. Една консервативна линия, която е византийската линия, Бизанса, пребизанс, т.е. поствизантийската линия, която подкрепя така че черно монашество, която подкрепя истинското православие, това е руската линия, и която в действителност защитава църковните права и норми. И една нова линия, която е война срещу православието, която цели разцепване на православието, една схизма, и която не спазва каноните. В момента патриарх Вартоломей, Вселенския патриарх, се мъчи чрез различни постановки да приобщи Украинската църква и да направи автонома. Това всъщност две отделни... Представете си, Украинската църква след 90-та година, за 30 години тя не общуваше с никой, нямаше общение с никой, но тази църква се разцепи на три. Подобно на български цари, тук беха на две, там са на три. Говорихме лустрация, демокрация. Това са неща, които нямат нищо общо с църквата. Църквата е консервативно тяло. Тя е тяло, което е различно от държавата, и държавата не трябва да се бърка в нейното общение. Но въпросът е друг, че в Украина се разцепиха три църкви, като в момента две църкви, не една, искат да се обединят и се отцепят, но в действителност те нямат нито финансите, нито диоцезите, нито силата, нито паството, нито иноците, които има официалната църква на Онуфрий. Появи се един изгонен монах, който разколник, който се обяви, т.е.
патриарх Филарет, който се обяви за близък на Вартоломей, който иска да оглави тази църква и по този начин от една страна той превръща Вартоломей в православен папа, който изповядва евроатлантически ценности, нещо, което звучи абсурдно за църквата, даже непознато, те хората не могат да разберат какво е това нещо, който е отхвърлен от всички канони, православни патриарси. И от друга страна, той се позовава на Вселенските събори, които са свещени, които са основа на каноничното право за православието. Тоест 7-те Вселенски събора. Ако Втория Вселенски събор всъщност издига Константинополския патриарх на второ място след римския, а 1054 година, когато е голямата схизма, никой не е знал, че тази схизма ще бъде голяма, имало много схизми преди това. А 1054 година Вселенския или Константинополския патриарх на окуменето на византийския свят става първи в диптихите по време на литургията и в Христията, т.е. той ще първи измества папата, т.е. православния свят за пентархията. Александрия, Антиохия, Йерусалим, Константинопол. Този папа, този патриарх е водещ, той се подчинява на един император. В момента той иска да изземе функция на император и да бъде политическа фигура. Политическата фигура всъщност се изместила с идеята в Трети Рим в Москва. А в момента той се позовава на фалшиви канони. Какви са те? 451 година се провежда Халкедонския събор и той отрежда второ място след папата на Константинополския патриарх. Той твърди, че въз основа на този събор той може на всички епископства, които е създал, да налага своята воля. Тоест, по време на мисионерската или апостолическа функция на македонската династия през 10 век, има много епископства, да кажем скитско епископство, кримско, аланско и така нататък. Но тук става въпрос за нещо съвсем различно. Още на времето в изворите, византийските, един от големите канонисти и историци на епохата, Йоан Звонар, средновизантийския период, казва, че патриарха в Константинопол, тъй като има голям разкол по това време между императора и между патриарха, може да налага своята воля само на подчинените не му епископи. Всички са епископи, дори патриарха е епископ. Тоест той го обяснява много точно и ясно. От друга страна, имаме един томус, даже два томуса, които патриарха чете в ролята си на църква майка, обявява руската църква, която протекторира украинската църква. Да го обясним най-просто. Тези два томуса от 1686 година са много важни, защото когато се извършва, т.е. изчезва византийски император, пада Константинопол, цялата тази идея на Филотей, на псковския монах Филотей за Трети Рим, т.е. след Константинопол, Никостопол е Втори Рим, Третия Рим е Москва, представете си, руския велик княз, после става руски цар, става защитник, застъпник, титур на абсолютно всички свещени за православието места. Руските царе подкрепят Атон, подкрепят Ерусалим, подкрепят всички светини за православието, подкрепят православния Рум Милет, т.е. те се грижат своето православие, появява се панславянството, появява се идеята за така наречения проект на Екатерина за Нова Византия, гръцкия проект, после появяват славянските нации. Тоест всичко това е политика, която Русия гради въз основа на църковното право, на църковното сближаване. Ние сме освободени благодарение на тези факти. И в един момент това всичко трябва да се зачеркне и да се потвърди с две думи, че Вселенският патриарх е този, който игра основна роля. Напротив, след 1653 година той е един чиновник, починен на султана. Той има свои наместници и свои управители, така че фанариоти, които са изхвърлени и от новосъздадената гръцка държава, и от Сърбия, и от България, в Влашко и Молдова. Там управляват така наречените князе на рода Кантакузините, които са изхвърлени. Тоест фанариотите са една групичка, една олигархия, която в момента се върти в кръг около даден финансов субект. В момента финансов субект го знаем много добре, защото говорихме за геополитика на православието и геополитика на Русия. Тоест това е удар директен срещу Русия. А Киевска Русия, Киевска Рус, която беше наречена с древна Рус, Киевска Рус при времето на Свети Владимир. Там, където ние сме предоставили православието и ярмарката. Точно така. Ролята на България е зачеркната, защото България има основна мисионерска роля в книжнината и в по-късния период, чак до 15, 16, 17 век. Киевска Рус е основата на руското православие, на руското християнство при Свети Владимир. Тоест, християнизирането на Русия минава през Киев. Киев е сакрално и свещено място в руската история. Затова се удря там. Не случайно, не на друго място. Имаше и Белоруска църква, имаше и Естонска църква. Тоест проблема не е Русия. Проблема е както някой се опитва да каже, че не е тук нещо Русия. Проблема е български. Проблема е, ако проблема е украинската църква се отдели, България също аз ще пострада. Мисля, че историята на България да поддържат консерватизма и унитарността на църквата, защото тази църква ни крепи като народ,
не трябва да вземат ролята на фанариотите, защото фанариотите винаги са вредели на България. Ако те вземат фанариотската роля на Рум Милета и на Мегали идеята, това е предателство спрямо нашите национални интереси. В момента те вземат тази идея и по отношение Македония, и по отношение Украина. Това е една хибридна война, един удар по Русия, защото Русия предостави автономия на, те, на украинската официална църква. Не, да оставим Русия. Аз това искам да обясня. Това е удар и по България. Не, защото разбира се, че удар по България. Попитват се някой така да обърнат темата, разкол... че това ли не някой се, някой, България, нека така да отговорим. Е Русия, а нека така но, ние сме едно цяло. Русия и България са част от православно-византийския свят. Нашето изкуство, нашата литература, това е един език, който има своите поместни диалекти. Mm. Нека така да го общим в вашето предаване. Един език със своите поместни диалекти. В изкуство, в културата, в историята, в духовното, в църквата. Когато се удари и се разбие това единение, когато се удари тая православно-византийска цивилизация, която има своята психология, своята мистичност, своята дълбочина, се удра и срещу националните държави. Това е подобно на Истанбулската конвенция, това е удар срещу семейството, това е удар срещу нацията, това е удар срещу държавата, това е удар във всяко едно духовно отношение, защото духовността крепи държавата. И когато се удари и се създаде прецедент с украинската църква и се удари след това и се създаде прецедент с македонската църква, това вече не представлява проблеми в България, се появи подобен разкол, който беше 90-те години, се появят 2-3 църкви, народът да е разединен. В момента Гърция страда от този проблем, между другото. И това ще доведе до едно духовно падение. И без това ние го изживяваме в момента. Нашият проблем е духовен, не толкова финансов. Нашата криза е духовна. Това ще е до сриване на нацията. И аз си мисля, че в момента нашите политици трябва да оставят църквата сама да решава, защото нямат право чисто канонично се бъркат в тези проблеми. Църквата сама да решава тези нейни вътрешни различия. Тя трябва да бъде обединена. И съответно аз мисля, че православната ни църква, нашата православна църква и синод вземат една много добра роля в момента. Още на Кипърския събор те показаха, че не са податливи на такива влияния, колкото и да ги финансират, колкото им обещават всякакви неща. Тоест, тук има едно духовно общение с Руската църква, с Сръбската църква, всички православни църкви. Тоест, всички поместни църкви искат този акт да бъде предотвратен, защото той може да бъде прецедент за по-тежки последствия. И затова в момента... Тоест през Украина опитват да пробият системата. Украина може да бъде прецедент за пробиване на системата, защото в момента Вселенският патриарх се мъчи, Вартоломей, се мъчи по всякакъв начин да наложи своя диктат, би го начал папски диктат, само че тук православен папски диктат, и по този начин да унищожи ролята на църквата, и съответно да наложи своята политическа власт. Тук говорим за политическа власт. Тоест, чрез нарушаване на канона, чрез законите, чрез изкривяване и деформиране на законите от Вселенските събори, той да приобщи една псевдоукраинска църква, да се опита да вземе финансите и имотите на официалната украинска църква и съответно да почне да прилага този прием или това оръжие в кавички към всички други църкви, защото и към българската. Защото знаем за сблъсъците и пак ще отбележим във вашето предаване тук, че това нещо ние сме го живели през 19 век с блъска си с фанариотите. Това е нещо, което се учи в учебниците, което се живява към най-драматичните периоди в нашата духовност. И не може един политик, който и да застане и да подкрепи отново фанариотите срещу българското. Нека да не бъдем антибългари, да не се борим срещу нашата национална идентичност и църковна идентичност. Ние сме част от православния свят. В момента Русия защитава канона. И тя като наследник на Третия Рим, защото се говори постоянно за удар срещу Третия Рим, има правото. Тоест, руския патриарх заедно с руската държава си имат сотирологична роля, тоест срещу идването на Антихриста, имат така наречения катехон, подкрепа срещу злите сили. Това е изцяло трансцендентално и духовно виждане. Но руската църква в момента с най-голям опасност, с най-голям ресурс е изела след Фераро-Флорентинската функция след Фераро-Флорентинския събор, функцията да пази православието. И мисля, че българската църква играе много добре своята роля. Тя защитава православния канон, както и сръбската църква. И ще видим, че това действие, колкото и да не ми се иска да съм лош пророк, ще доведе до един разкол в църквата, защото няма да бъде признато в крайна сметка. Аз за това, доктор Димов, ви оставих така да говорите надълго на широко, въпреки че темата е изключително голяма и няма да стигнат и аз нямам дарбата на някой политици с две изречения да отцепи и да кажа не, става, не става. Ами то не става с две изречения, защото точно оттам тръгва грешката, че аз съм убеден, че може би някои не го правят и с... Те не го разбират. Те не могат да го осъзнаят. Толкова е капацитета, да.
мога да го съзнаят. Да. Или не искат да се научат, или не искат да влязат в подробности. Може би се струва, че много лесно се решава всичко. Просто... Разбира се, да. А те го политизират. А това нещо, политизира се, което е лошо. Да, политизира се, казва се, че едва ли не това става въпрос за Русия, дали си с Русия или против Русия. Не, извън това става... темата за Русия, извън темата за политиката, извън темата за геополитиката. Ударът пак, нека да го обобщим, ударът е изцяло политически. Той е офанзивен, не е дефанзивен срещу Украинската православна църква, която е свързана с Московската патриаршия. Удря и нас косвено. А ролята на Русия, ролята на Българската православна църква, на Московската патриаршия, на Сръбската патриаршия, на Антиохийската, Александрийската е защитна. Тя се мъчи да предпази и да запази обединен православния свят. Благодаря за това участие. Вие, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия Алфа. От мен от името на целия екип. Желая приятен вечер.